Българските аграрни специалисти не усещат подкрепа от страна на държавата. Затова и агрохранителната ни система е слабо развита, а страната ни е залята от масиран внос. Науката изцяло е загърбена от държавата. Там се дават, както се казва, средства колкото да не загине. И е необходимо държавата да вземе при сърце всичките тези събития, които се случват и процесите, които текат в нашето общество. Защото ние всички искаме да ядем чиста храна, да пием чиста вода, да имаме български продукти на пазара. А в момента какво се получава? Ако отидете и влезете в един магазин или отидете на пазара, ще видите, че половината от хранителните продукти, които се продават, са от внос. България изнасяше продукция за много държави в Европа, включително и за бившия Съветски съюз. А в момента ние внасяме хранителни продукти. Ето този факт е достатъчен. Мисля, че не е необходимо да коментираме повече. Това, че са пропуснати много възможности за развитие е факт. Въпросът е да помислим как от тук нататък можем да ги компенсираме по някакъв начин. Много трудно ще създадем млада генерация от учени с заплати от 1000 лева. Няма как да стане.